Невски проспект. Няма нищо по-хубаво от Невски проспект. В Петербург то е всичко. Какво ли няма на тази пляскава улица? Във възторг от Невски проспект са не само 25-годишните младоци, с великолепни мустаци и добре ушити сюртуци, а и тези, чието бради проблясват бели косичета, а главите им са гладки като сребърно блюдо, а дамите... Невски проспект е още по-привлекателен за дамите. Стъпиш ли на Невски проспект? Ти вече си готов за разходка. И да имаш важна и спешна работа, забравяш всичко едва стъпил на Невски проспект. Това е единственото място, където хората не идват пришпорени от някаква задача или меркантилен интерес, завладял целия град. Не. Когато видиш човек на Невски проспект, той не изглежда толкова егоистичен, както на Морска Горохова, Литейни или Мешканска, където хората щъкат, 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 смукали цялата алчност и корист на света. Невски проспект, разберете, това е пресечната точка на Петербург. Тук човек може да срещне приятел, когато не е виждал от години. Никъде друга да няма такова бюро за справки, където да те обслужа толкова точно, колкото на Невски проспект. На всемогъщият Невски проспект. Ах, колко чисто са пометени тротуарите на Невски проспект. О, Боже, колко следи са оставени от краката на хората там. И от грубият мръсен бутуш на войника, по чиято тежест сега не самият гранит. Която от време на време провожда изпълнения с надежди прапорщик. Всичко там напълно се проявява. И могъществото на силата! И могъществото на слабостта! Колко неща се сменят в рамките на един ден! Да започнем от най-рано утро, когато цял Петербург кухае на топъл току-що изпечен хляб. Невски проспект все още е празен. Охранените търговци и техните служители спят в холандските си ножници или са понисват благородните си пузи. Съпани са благородните си бузи или пият кафе. Вчера е кържал около клиентите си като муха на чоколад, днес излиза, за да им хвърли студени пирожки и остатъци от храна. Фантастически неща се случват в рамките на един ден. По улиците топлят хора, тръгнали на работа. Това време не е подходящо за Дани, защото руският човек обича да общува с солени изрази, които надали се чува дори в театъра. Тук замерна някой сънен чиновник с чанта под мишница, ако пътят му до канцеларията минава през Невски проспект. Спокойно! Може да кажем, че до 12 часа Невски проспект за никого не е цел, а само средство. Постепенно се изпълва с хора, които имат работа, задължения, неприятности, не ги е грижа за нищо друго. По това време никой нищо не забелязва, дори ако си нахлупил фуражка вместо шапка или акадки изтърчи високо над вратовръзка. Но пък 12 часа. Невски проспект започват да ходят гувернанти от всички нации, поверените им възпитаници с батистени якич. Английски Джонс, сивхайски коки вървят по дърга с поверените им от родители питомци и обясняват със завидната солидност, че надписите над магазините са, за да се разбере какво може да се намери в магазина. А гувернантките пък? Бледни мисис и розовобузисти славянки вървят с достоинство зад припряни момиченца, като им напомня да изпълнят леко рамо или да изправят гръб. Накратко! По това време Невски проспект е образователният Невски проспект. Малко по малко,
Към тях се включват и останалите представители на обществото, които вече са приключили с доста важните си домашни задължения. Те са обсъдили с доктора времето и малката пъпчица излязла на носа. Информирали са се за здравето на конете и на децата. Много талантливи деца. Към тях се присъединяват и тези, чието завидната съдба е дарила с благословеното звание на чиновници за особени поръчения. Към тях се присъединяват и тези, които служат в чуждестранните ведомства и се отличават с благородството на дейността и навиците си. О Боже, колко прекрасни длъжности и хора има! О Боже, как те възвисяват душата! Нови, аз не съм на такава длъжност и съм лишен от удоволствието да наблюдавам това деликатно общуване.